Ужас. Кой 12 се обаждам, ала? Чакай. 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 Здравейте. Кола спряла на пътя и собственика ме заплашва, ме удари преди малко. Колата е СВ 4236 АО. 4236. АО, да, доставчик на Глово. Opel Corsa. Не може обаче човека, вижте как е спрял, това е просто абсурдно. Аз съм наляво. Аз съм наляво. В момента човека е спрял на улица Бигла и улица Обербауер. Полицията идва. Чакай, полицията идва. Нали си много отворен? Идва полицията, изчакай. Айде се мен да го връщи. Не си мало на връща, моля. Да, няма да викаме. Чакам полицията в момента. Господине, дайте ми номер да ви пратя вик, че аз да си го. Благодаря ви много. Може човек ме удари до това? Да, чух, видях си. И вижте как беше спрял, това е безумие пълно. Това просто няма. Това е абсолютно. Мачте, бе! Мойко. Човека избяга обаче току-що. Човека току-що избяга.